смятаме, че е необходимо два дни преди изборите да изясним всички рискове, които съществуват пред честността на процеса, за да не говорим постфактум, когато едно или друго вече се случи. Както сме ви уведомили предварително, това, върху което ще се спрем, са няколко елемента от изборния процес, които според нас имат своето значение и правят тези избори и ще ги направят по-различни от такива, които сме виждали до момента. Ще говорим за бума на наблюдателите, за злоупотребата с лични данни, за средствата в кампанията, които участниците вложиха в медийно отразяване, за новата бюлетина и информационната кампания, която ЦИК направи или по-скоро не направи достатъчно добре, и някаква информация и нашата оценка предварителна за рискове пред експеримента с машинното гласуване. Както виждате, всички упоменати до този момент в нашия дневен ред елементи може да се каже, че сравнително нови в тази кампания. Безпрецедентният брой наблюдатели, абсолютен рекорд за всички времена, откакто се провеждат демократични избори в България. В момента, без тази данна да бъде до край точна, тъй като след като ние приключихме калкулацията и събирането на информация, снощи продължиха да се регистрират наблюдатели, но към предния следобед вчера отчетохме, че има регистрирани 50 208 наблюдатели от 32 организации. За сравнение, 2013 година извинявам се, 2013 година на последните парламентарни предсрочни избори имало регистрирани 14 180 наблюдатели от 26 организации, от които 6 международни и 20 български. В момента всички организации са български небота, а международни наблюдатели няма. Какво е основното заключение? Защо е предизвикан този бум? Ние издигаме хипотезата, че политически партии и кандидати в тези избори посредством използването на неправителствени организации, които са свързани с тях, се опитват да байпаснат, да умножат своите представители, които ще наблюдават изборния процес в секции. Знаете, че в изборното помещение могат да присъстват само по един представител на наблюдатели, наблюдателска организация, един застъпник на съответната партия, коалиция, един представител на политическа партия. Това са трите фигури, които следят изборният процес. Разликата между наблюдателите и застъпниците и представителите на партиите е в това, че наблюдателите, за разлика от другите две фигури, трябва да запазят пълен неутралитет по отношение на участниците, докато застъпниците и представителите на партиите представляват и защитават интереса на кандидатите, от които те са наети. Смесването, което ние предполагаме, че се получава между фигурата на наблюдателя и фигурата на застъпника, ерозира допълнително доверието в изборния процес и по безпрецедентен начин използва инструмента за наблюдение, за да може всъщност да се оказва масирано физическо присъствие в секциите около тях и по този начин да се влияе върху поведението на избирателите. Наблюдателите имат повече права от застъпниците и представителите на партии,
в посока на това, че те са, докато един стъпник би могъл да бъде само на територията на един избирателен район, мирно, то наблюдателите могат да са мобилни, да бъдат изобщо на територията на цялата страна, тъй като наблюдателите се регистрират в ЦИК, за застъпниците и представителите в районните комисии. Тоест имаме едно ограничение по отношение на техният диапазон на действие. Това, което ние предполагаме, че ще се случи, ще видите в изборния ден, че няма тези 50 000 или станали повече наблюдатели, да ги видите равномерно разпределени в секции, защото в България все пак има 11 300 секции. Ако толкова много наблюдатели излязат, то ние трябва да очакваме, че във всяка една секция буквално, ако са равномерно разпределени, трябва да виждаме наблюдатели. Това няма да е така, по-скоро ще има струпвания в проблемни точки, на места, където обикновено има критично има стратегии, които са свързани с манипулация и с контролиране на вота. Това е нашата хипотеза, да видим дали тя ще се потвърди. Още данни. Според нас, в момента организации, които са свързани с кандидати, конкретно ще говоря и с партии, това е Фондация Младежка толерантност, която към момента има 7559 наблюдатели. Младежка толерантност, въпреки въпросите на медиите, не можа да отговори на въпроса как ще запази своята независимост спрямо централата на ДПС, тъй като в нейното ръководство има активисти от младежката организация, самата организация е регистрирана на адрес на ДПС и в този смисъл тук трудно би могло да се отстоява принципа на неутралитет, когато се докладват нарушения и всичко това, което трябва да направи един наблюдател. След което идват 4 организации, които според нас са свързани с партии, които са включени в коалицията на коалиция България без цензура. Гражданско сдружение България без цензура, на чийто председател е Николай Бареков, и сдружение План БГ, чийто председател е господин Бареков, имат Сдружение България без цензура 7497 наблюдатели. Сдружение План БГ с председател Бареков имат 6396 наблюдатели. Две неправителствени организации, близки до ВМРО, също са регистрирани наблюдатели. Сдружение Национално движение БГ Патриот, организация регистрирана 2014 година, е регистрирало 7009 наблюдатели, а Сдружение Младежи за Балканите, също близка организация до ръководството на ВМРО, 1191. Ако направим сбор между тези 4, ще се получат 22098 наблюдатели, което представлява 44% от общия брой регистрирани наблюдатели. Такава стратегия до момента не сме наблюдавали. Хипотезата ни е, че е свързано с влияние върху поведението на избирателите. В момента виждам, че господин Бареков е направил изявление пред медиите, че нищо по-малко, всичко по-малко от 3 мандата би било фалшификация на изборите. И тук е времето да кажем, че толкова много наблюдатели, които имат правото в рамките на изборния ден и след това да публично да изказват своите свидетелства за това как е протекал процеса, да го анализират от позицията на своята неутралност и независимост, е възможно, ако не са в същинската роля на наблюдатели, да замърсят изборния ден с огромно количество докладвани нарушения, но не от загриженост към
процеса, а атака към техните опоненти, но да бъде изговаряна от устата на наблюдатели, което би трябвало да има някаква друга тежест, защото идеята е, че те наблюдават независимо процес. Според мен това е втората част от стратегията. Тези мрежи, байпас политически, да могат да наводнят медии, публично пространство с говорене за това, че има фалшификации, че те се извършват от едни или други политически партии. Това да става в качеството им на наблюдатели, което би трябвало да има по-друго значение за тези, които приемат и възприемат тази информация. Това предполагам, че също ще бъде част от тази стратегия. Това са нашите хипотези. Продължаваме да наблюдаваме начина, по който се върви процеса на регистрация, и в края на деня ще имаме нови данни, какъв е техния брой. Искам да ви кажа следното. Другото, което ще се чуе в публичното пространство, е това. Ние разполагаме с много хиляди наблюдатели и свидетелствата на други организации, които имат по-малко наблюдатели, не би трябвало да се взимат едва ли не предвид. Това е също, ще бъде аргумент, който вие ще чуете в публичното пространство. Това е нерелевантно и не го казвам, защото ние ще излезем с 105 наблюдатели на тези избори, както сме правили винаги. А защото наблюдението изисква специална методология, изисква специална подготовка, изисква извадки от секции, изисква подход, който не предполага винаги, че трябва да си покрил всички секции физически едновременно, напротив. И ще ви дам следния пример. Когато се извършват международни наблюдения на изборите, например ОССЕ, 2013 година ОССЕ беше с 134 души наблюдатели, от които 105 дългосрочни и краткосрочни наблюдатели. Парламентарната асамблея на Съвета на Европа беше с 29 души наблюдатели. 2011 година 21 наблюдатели от международни организации. И 2009 година ограничена е мисия 17. Що го казвам? Тези доклади, подготвени професионално, подготвени по изяснена предварително методика, изяснена оценка на риска, каквато ние правим в цялата кампания, ги чете целия свят и именно през тях всъщност се легитимира изборния процес. Не става въпрос за количество, става въпрос за методология, подход, експертиза и ясна цел какво искаш да направиш. Сблъскването на тези количества, аз би ги нарекла контранаблюдатели, свикнахме всичко да е контра, да имаме протест, контрапротест, обществени съвети, контраобществени съвети и така нататък. За съжаление, влизаме в избори, в които може да има контранаблюдатели. И ще се сблъскват твърдения на различни наблюдателски мрежи, за да може още повече да се ужесточава публичната среда, да се обезверяват избирателите и да ерозира допълнително политическия процес. И в крайна сметка да излязат на новите политици и да кажат, че всичко, което те не са постигнали, е функция на фалшификация. Това са наблюдателите. Продължаваме напред. По отношение на личните данни, както знаете, другото, което различи тази предизборна кампания от всяка до момента, е огромния брой жалби, които бяха получени. 1300 са жалбите в Комисията за защита на личните данни, свързани с проверката, която можеха да направят гражданите, дали фигурират в подписките на партиите. 1300 е страшно много. Има преписки и в прокуратурата. Това е нова възможност, която изборния кодекс предостави и Централната избирателна комисия я реализира чрез тази електронна проверка. Интересът към проверката беше неимоверен. 3 дни, може би, след като тя беше пусната, имаше над 2 милиона заявки към самата система. Това не значи 2 милиона души, но заявки, които са направени, за да се извърши такава проверка,
Което означава, че тази идея да бъде извършвана подобна проверка е добра и представлява гаранция и по-скоро превенция за бъдещи избори и референдуми, ако партиите продължават да имат подобно отношение към личните данни. Ние като организация, член на Обществения съвет към ЦИК, подготвихме предложение, което да подобри електронната проверка, като и даде по-висока степен на гаранция. Което за наше така удовлетворение беше възприето от Комисията за лични данни и беше направена препоръка към ЦИК. И в момента проверката е усъвършенствана, за да се осигури по-голяма защита, когато гражданите се проверяват. Какво предстои ние да направим, тъй като ние сме организацията, която предложи в изборния кодекс този текст, гражданите да могат да проверяват дали фигурират в подписките. За нас съществуването на тази норма е изключително важно и ще го защитаваме с всички способи, като даваме идеи и предложения за техническата му реализация. Ще осъществим независим мониторинг на начина, по който се разглеждат сигналите в Комисията за защита на лични данни. Какво и как ще се случи с тези 1300 сигнала, предстои да проследим и да излезем с доклад аналитичен по какъв начин са реагирали институциите. Към момента нашето усещане и разбирам, че гражданите не получиха достатъчно високо степен на увереност, че институциите могат да свършат добра работа, за да защитят интереса им от злоупотреба с лични данни в рамките на политическия процес. Изключително важна тема. Избори в България ще има всяка следваща година до 2017, ако няма предсрочни, ще има референдуми. Така че какво и как ще се случва с подписките, начин им на събиране, проверката, която гражданите могат да извършат, е нещо, което ние ще продължаваме да следим и да се опитваме да подобряваме тази практика и да я затвърждаваме. Така че това е вторият елемент след наблюдателите, който взриви публичното пространство и не допринася, тъй като се видя, че една предварително известна практика, която партиите използват, вече беше доказана и това допълнително може да би ерозира доверието в изборния процес, което без друго е критично ниско. Третият елемент, който прави тези избори по-необикновени от друг път, е, че за първи път ще отидем на избори с бюлетина, която изглежда с графика, такава каквато до сега никога е нямало през последните 20 години. При една много зле организирана информационна кампания, това е нашата оценка, от Централната избирателна комисия. По отношение на бюлетината, това, което трябва да се знае, ние направихме две предложения към Централната избирателна комисия, които бяха приети и са, може ли да ги покажеш номерата им, Ясене? Да насоча вашето внимание, тъй като имаше пропуск в методологията за начина, по който трябва да бъдат преброявани преференциите, предложихме този пропуск да бъде отстранен, като се взе нарочно решение как ще бъдат преброявани. Те, между другото, това ще бъде най-тежкият момент в изборния ден, когато секционните комисии, които не са добре подготвени и обучени, ще трябва да преброят правилно и коректно преференциите и да ги нанесат в лист 2 на протокола. И второто решение, за което сме се застъпили, е настояването ни ЦИК да приеме точно инструкция за начина на сгъване на бюлетината. И тъй като това решение е много прясно, то е от 20 май, аз просто ще ви кажа кое е ключовото. ЦИК прие, че след като бюлетината бъде отделена от кочана и бъде сложен номера, член на комисията ще сгъне сам бюлетината пред избирателя по този начин и тогава ще му я подаде, което е различно
различно от това, което беше до момента. Бюлетината няма да има биговане, няма да има предварително сгъване. И идеята е, че член на комисията ще сгъне пред избирателя бюлетината, така че да се вижда този номер. Избирателят влиза, гласува, сгъва, излиза, номерът се отстранява, слага се в непрозрачна кутия, подпечатва се с втория печат, дава се на избирателя и той тогава гласува. Много е важно гражданите да знаят, че бюлетината ще се сгъва до над номера, а не те да я сгъват сами, номерът да се препокрива, което после ще налага комисията да разгръщат, за да могат да отстранят този номер. Това е много, много важно за спокойствието на избирателите, че техния вот ще остане таен. Надявам се тези решения, секционните комисии, районните, да са се запознали с тях, за да могат действително да ги изпълнят коректно. Как да преброят преференциите, по какъв начин да се процедира с сгъването на бюлетината. Смятаме, че това е ключово важно за даване на добра гаранция за честността на вота и преброяване на преференциите. И тук, говоряки за преференциите, две думи. Масова психоза се разгръща по отношение на този номер и по отношение на така наречения пин-код, чрез който, ако избирателите отбележат тук по предварително зададена схема някакви номера, така трябвало да се проследи техния вод при броенето. Искам да ви уверя, че това нещо като теория е възможно, като практика е невъзможно. Всеки, който е брил бюлетини в 10 часа през нощта, може да ви каже, че проследяване по такъв принцип просто не може да има, защото няма как практически да се осъществи. За секунди просто една бюлетина се поглежда, докладва и се слага с ръба надолу. Няма възможност член на комисията да запише, да установи и така нататък. Това по-скоро е част от някаква разпространена, може би, престъпна стратегия, но тя едва ли ще сработи достатъчно добре. По-скоро идеята е да се разпространяват такива теории, в които хората да вярват, за да могат да се чувстват контролирани. И като прибавим хилядите наблюдатели, които ги гледат в ръцете, всички тези стратегии на психозата, наблюдателите усилва усещането, че си контролиран. По отношение на бюлетината това, аз не смятам и ние нашата оценка е такава, че информационната кампания на НАЦИК беше добра и че тя достигна до достатъчен брой избиратели, че беше добре таргетирана. Препоръка по наше предложение към Централната избирателна комисия отправи Обществения съвет, препоръка, която не е изпълнена, а тя е следната. ЦИК да публикуват на страницата си своя медиен план, кои са техните медийни партньори. Бюджет от 350 000 лева, който е заделен от Министерски съвет за информационна кампания, как и към кого е разпределен и за какви информационни форми. Няма публична информация за това и с оглед на ефективността на кампанията, ЦИК трябва да я предостави, за да може да се направи ясна оценка на техният комуникационен подход, който ние оценяваме като слаб. Слаба оценка. И настояваме да има публичност по отношение как е изразходван предвидения бюджет, кои са, към кои медии, печатни, електронни са насочени средства, в какви жанрове и видове, с каква честота и всичко останало, нещо, което е практика по света, който и сайт да отворите на изборна комисия централна или орган, който се занимава с организация за избори. Информационната кампания, подходите, измерването на нивото на знание и всичко останало е нещо, което е достъпно, а в България няма никаква практика да се измери нивото на информираност в началото на кампанията, по средата, в края, за да може да се ориентират органите, които водят информационна кампания, как да таргетират своите аудитории. Така. По отношение на машините,
Много силно забавяне в начина на организация на този експеримент, което поставя самия експеримент на много голям риск. Към момента информационна кампания за това, че ще има гласуване с машини експериментално, няма. Едва вчера пред медиите бяха показани тези устройства, което означава, че ще имаме много избиратели, които ще влязат в тези 100 секции от извадката, без да са чували, че това нещо във ъгъла е машина, с която те могат да гласуват експериментално, без да са чували, че тяхното гласуване с тази машина трябва да става след като гласуват с хартията и ако гласуват с машина, това не се отчита и че гласа им, за да се отчита, трябва да бъде упражнена бюлетината и всичко останало. Нашата прогноза е, че експеримент ще бъде осъществен в недобри условия, с риск да бъде провален. Предстои да видим, правим мониторинг и физически на начина на гласуването с машини и ще излезем с специален анализ за това как то е протекло. Изключително ни притеснява факта, че Централната избирателна комисия не е избрала организации, които да правят одит на самите машини, на тяхните технически действия и одит на самото протичане на експеримента, така че да имаме един доклад накрая, експертен, от който да се направи смислено заключение тази технология как е сработила и как от тук нататък да бъде въвеждана. Защото това е единствения път, в който правим експериментално гласуване. 2015-та гласуването с машини, пак в ограничен брой секции, вече ще се брои, гласовете ще се отчитат, както и на следващите президентски избори. Така че каквото се случи на този експеримент е важно с оглед въвеждането на технологията. Да не забравяме, че ние едва ли не приехме нов изборен кодекс, за да може да се въведе технологията на машинно гласуване. И ако сега след подготвеният експеримент действително се провали или не е достатъчно добре подсигурен, би било изключително неприятно. И парите, които влязоха в медиите, знаете за нашия мониторинг, на два пъти изкарвахме данни, междинни данни за това как работят правилата. Това са нови правила, също новост на тези избори, поредната, върху която обръщаме внимание. По-настояване на нашата организация и много дългосрочна кампания, която водихме години. В изборния кодекс беше предвидено платеното съдържание да се бележи, така че гражданите да знаят, потребителите да знаят разлика, да установяват разликата между новинарско, редакционно и платена политическа реклама. И договорите, информация за договорите между медиите и участниците да бъде публична. На базата на тези промени ние успяхме да направим този анализ. За първи път в рамките на предизборна кампания може да се проследи, да се проследят в движение разходите и приходите, респективно през сайта на Сметната палата. Наблюдавали сме 33 медии, които вие виждате на тази таблица. И виждате какъв процент от тях не са изпълнили каква част задължението си да публикуват договори. Значи в първата графа са публикувани, има ли оферти, 40 дни преди изборите всеки трябва да обяви цените, при които ще работи, защото трябва подходът да е равнопоставен към всички участници. Оферти имат всички, но не всички публикуват своите договори. Виждате, че има медии, които не правят това. За по-големи подробности може да влезете в блога Отворен парламент. Двете публикации са там, има графики. Това са към 19 май. 18 май пари предложени в медии общо. Значи, ако има някакъв пазар на политическа реклама,
Тоест, долу-горе от тези стойности, виждате 3 милиона 195. Разбира се, става въпрос за повече средства, първо кампанията не е приключила. Договори така или иначе се сключват и осъществявали след тази дата 18-ти. И разбира се, има нещо, което става под повърхността, тъй като има медии, които не публикуват своите договори. Ние не можем да изчислим коректно какъв е пазара на политическа реклама. В графиките на отворен парламент можем да видите съотношението между даренията, които са публични в сайта на Сметната палата и общата стойност на сключени договори с медиите. И броя на дарителите, виждате, абсолютният рекордьор в момента България без цензура. Може да завършиш назад. Ето. На 18 май има 113 000 дарения, а задълженията по договори около 735 000. Трябва да се отбележи, че тъй като това е коалицията, която е водеща по отношение на използването на платено съдържание, е много важно да се знае какъв е произхода на средствата, с които тази кампания разполага. Тавана на кампаниите е 2 милиона, като това включва всичко, освен медиите, логистиката, административните разходи, застъпниците, турнета, екипи, всичко трябва да е до 2 милиона, в противен случай означава, че тази кампания се прави в нарушение на правилата. Подчертавам, насочвам това внимание, защото България без цензура, освен даренията, единственият друг източник, който може да има на средства, е субсидията на ВМРО. И до тук. Освен ако те не обявят, че са взели кредит, нали, с който също да покриват разлика. Не може. И лично спестяване да имаш до 10 000 е правото всеки да дари, което е ограничение. Така, но, за да бъдем коректни с вас, справката вчера, България без цензура утрои своите дарения в рамките на 2 дни, поне по начина, по който е отразено в регистъра. Станаха 315 950 даренията като стойности с 98 дарители. Трябва да се знае, че това е така, защото все пак има някаква динамика. Когато едно дарение бъде прието от партията, в 7-дневен срок то трябва да бъде декларирано пред Сметната палата и тя да го публикува. Но така или иначе при тях наблюдаваме това отрояване в някакъв последен етап. Така че вече са на 315-950. Коалиция за България също 64 дарения към вчера, 49 680 са получили от дарители и АВВ 310 дарения, 117 503 с техните дарители. АВВ, както и България в Тендора, основно трябва да разчита на дарения, за да може да покрие своята кампания, освен ако няма кредит, който партиите могат да взимат, за да могат да покриват своите разходи. Какъв е извода? Отново сиви и мръсни пари с неясен произход в тази кампания. Това не я прави по-различно от друг път. Отново прекрачване на праговете, които са ограничения по отношение на разходите. Отново институции, които са безмълвни пред това, което се случва. Отново постфактум ще видим отчети, които няма да отговарят на реалните направени разходи. И предстои да видим Сметната палата с ново ръководство, как ще посрещне това предизвикателство. Ние ще изнесем останали нови данни на 28 май, когато вече кампанията е завършила и всички договори се предполагат, че са качени на сайтовете, за да видим окончателно какво се е получило. И още веднъж ще дадем информация в момента, в който партиите представят пред Сметната палата своите окончателни отчети, за да видим има ли съотношение между едно или друго и кой колко отчита, че е похарчил в рамките на кампанията. Ако има някаква много висока тревожност в тази кампания, това е именно произхода на средствата на фаворит, който се явява в нея.
Няма да спра да го повтарям, защото това е много важно за чистотата на процеса и за начина, по който се правят избори в България. Просто да включиш една машина за пари и да превърнеш изборите в това е най-порочното, което би могло да се продава като политика. Това е контрполитика. Така. И последно, ние ще наблюдаваме изборите. Ще покажа картата, къде ще сме. 36 населени места в България и 11 държави. Единствената организация сме, която, доколкото знам, ще има наблюдатели в чужбина. Това са хора от българските общности там. 11 държави, Полша, Австрия, Испания, Англия. Може ли ето, всъщност, карта на Европа е това. Испания, Англия, Белгия, Норвегия, Франция, Дания. Има наблюдатели в САЩ, Турция и Румъния. Искам да благодаря на всички наблюдатели, които се ангажираха с това, да отделят време, да бъдат обучавани, да се запознават с информационни и обучителни материали, за времето, което ще отделят в изборния ден, да комуникират с нас. Това ще бъде нашата мисия. И работата в социалните медии. Ние сме организация активна в социалните медии. Нашите наблюдатели ще използват най-разпространените хаштагове, виждате ги кои са, изписани са. Нашата карта за честни избори онлайн платформа, която приема сигнали, ще продължава да го прави, както и на други избори. Радваме се, че на доброволен принцип активисти направиха това приложение за смартфон Евроизбори 2014, което се свързва с нашата платформа. Могат да се изпращат сигнали, видеа, снимки за това, което се случва. Предполагам, на картата ще има много силна динамика в изборния ден. Призовавам ви да я следите. Между другото, тя и в момента и на други избори винаги е била добър източник за медиите и за институциите, какво наблюдават около себе си. Не само наблюдателите, а граждани, които използват платформата, за да изпращат към нея своите свидетелства, какво се случва в изборният ден. Сега само нещо да не пропусна. Тъй като отбелязахме, че е много с това, че платеното съдържание трябва да се бележи, какви са общите заключения? В пресата пълно игнориране на това правило. Без изключение. Старата практика за това да се публикуват просто някакви маркери на страниците избори 2014 изобщо не дава представа всяка една дописка, интервю или нещо, което е на тези страници, конкретно то дали е платено съдържание или не е платено съдържание. Тази практика продължи на тези избори. За разлика обаче от електронните медии, специално от телевизиите, които много коректно спазват изискването да слагат маркер платено на всички репортажи, които излъчват, което също е трябва да бъде отбелязано. И сега, за да не каже някой, че няма изключение, единственото изключение, но то всъщност е за да играе срещу правилото, е 24 часа, които слагат тази червена точка на всеки материал, който е платен. Но това, което вие виждате, е снимка през лупа, увеличено е колко? Над 10 пъти. И виждате, че не може да се различи какво... Виждате ли, според вас, къде пише платено съдържание? Пише го в този вътрешния кръг с достатъчно изкривени букви, така че изобщо не може да се прочете. А в кръ... Също това е такава практика, която... В кръгчето има ли 18 или така ми се струва? Моля? В кръгчето дали има 18 или така ми се струва? Не знам какво има, просто това е знака, който 24 часа използват, но все пак те използват някакъв знак. Докато всички останали вестници не използват абсолютно нищо, те са на практиката от предишни години, общо маркирани избори 2014 и смесване на новинарско редакционно съдържание с платено такова. Пресата отказва голям отпор от това правило, макар че ако видите нашите отчети,
т.е. мониторинг в отворен парламент, ще видите, че има договори за подобно съдържание в вестниците. Много време говорих, обаче исках много неща да кажа. Но така е. Тези избори искахме да маркираме нещата, с които те са различни. И да повторим, безпрецедентен брой наблюдатели, които ще създадат шум в системата в изборния ден. Злоупотреба с лични данни в установени мащаби, каквито никога до момента не е правена при регистрацията на партиите. За първи път проследяване и възможност да се види какво е медийното отразяване в прогрес, в движение. Игра на медиите срещу правилата, отново в отношение на пресата основно. Новата бюлетина, която е с графика, която никога до момента не е използвана в български избори и се надяваме и вярваме, че избирателите ще се справят. Както и всички митове, които избухнаха около нея и цялата психоза с номера, пин-кодове и така нататък. И експерименталното гласуване с нашата предварителна оценка на риска, че то е на път да не се проведе по достатъчно добър начин и този експеримент да не кажа провали, но просто се съдържат много големи рискове това да стане. И социалните медии, които стават все по-важни при наблюдение на избори. На тези избори ще видим, че ще е така. Благодаря. Имате някакви въпроси да отговоря? Аз може би да ви запитам, вероятно имате малко повече информация. Може ли да се представите? Много от БТА съм аз. Вероятно имате повече информация, защо този път бюлетините не са фабрично знати. И този номер, който отново трябва да се откъсне, той има ли начин по който да се откъсва без да се дърпа, т.е. по някакъв начин да е маркиран там и да не знам как? Обяснявам, обаче трябва да влезе все едно в ролята на ЦИК, която трябва да обясни тези неща. Не са сгънати, защото има технически проблем. Това разбрах от заседанията на ЦИК. Не може тази печатница да направи кучан. Вижте, кучана ще е отгоре. Нали, бюлетините практически така ще се отделят от него. А защо не може да се бигова, не мога да кажа, но проблем е технически. Това беше отговора на въпроса. Извинявайте, само да питали сме ги ЦИК, те казаха, че Министерски съвет поръчва бюлетините и те имат ангажимент. Между другото, това различно е от това, което аз казвам. Значи тогава Министерски съвет е решил да не се сгъне бюлетината. Така или иначе този проблем стои по този начин. Отговорът е поради техническа невъзможност. Мога ли за номера да кажа? Номера, поставен в долната дясна част на бюлетината, има перфорация и просто трябва да се откъсва с лекота, без да се разкъсва целостта на бюлетината и пространството около нея. Говорих с членове на ЦИК, които са виждали бюлетината. Между другото, никой не е виждал точно как изглежда бюлетината. Това, което аз тук размахвам, е просто един образец, но не е това. Самата бюлетина не изглежда по тази начин, изглежда приблизително така. Тя се крие, съхранява много строго, може би като най-строго съхраняваните тайни в тази държава, охранява се с жандармери и всичко останало. Изобщо цялото фетишизиране с бюлетините избухна след аферата в Костинброд, естествено. Но имам уверението, че те, когато са изпробвали всичко с голяма лекота, този номер се откъсва. И това е това, което гражданите трябва да знаят, че по този номер не може да се проследи бюлетината. Номера се отстранява и се слага в тъмна кутия. Смятам, че това не достигна до избирателите. Включително и в информационния клип на ЦИК, това, че номер се отделя, се вижда, но къде отива в клипчето, нито е казано, нито е показано. А всъщност има отделна кутия, тъмна, в която тия отрязъци се пускат и не се отваря оттам нататък.
Единственото сравнение, което се извършва, в момента, в който избирателя излезе, дали този номер съответства на номера в кочана, от който е откъсната, и в момента, в който този отрязък се отдели и пусне в черната кутия, тази връзка се прекъсва и в този смисъл, нали, тази психоза, която настъпи в един момент, че с тези номера става контрола, трябва да отпадне, ако избирателя също, нали, настоява този номер да бъде отстранен, ако някаква комисия не си върши, нали, добре работата. Това мога да кажа аз и това сгъване, че трябва да бъде до ръба. В изборния ден внимателно ще следим как се изпълнява това решение на ЦИК, че той предварително член на комисията трябва да сгъне пред избирателя, за да го улесни и после това. Неговата работа. Не знам дали съм изчерпателна, но питайте печатницата на БНБ, след като се занимава с толкова сложни поръчки, защо не може да бигова бюлетините. Нали? Това беше идеята да се направи, по най-добрия начин, каквото в момента не виждаме. Предишни избори, когато БНБ печаташе също? БНБ не е печатал бюлетини. Печатата ги сме предишните, предишните, но по-предишните. Това е журналистическа работа. Влизате, питате, настоявате, защо не са биговани. Колко струват освен всичко това? Между другото, това аз към момента не мога да кажа колко полска пена е това изпълнение спрямо предишни избори. На фона на това, че няма биговане, т.е. някакво предварително сгъване. Ако няма други въпроси, благодаря ви за вниманието и подкрепете кампанията, обещай ми, обещай, че ще гласуваш.